И здравейте, пичове! От доста време не съм качвал, защото просто не ми се качваше видеа, нали. Дигнал съм малко купи, нали, така ли, малко, нали. Доколкото видях, последното ми клипче беше на 27 000 купи, сега съм на 31 000 купи. Дигнах малко купи, нали. И да, това видео исках, както виждате, нали, преди да кажа другото, че си взех котката. В смисъл, те я нърфнаха, ама пак си е готина, в смисъл, не е толкова слаба. Става. Ето точно за това направих това клипче. И те са го включили тук. Ама ще излезе след 6 дена и 13 часа. Точно заради това направих това клипче, за да коментираме новия герой, как беше Лори и не знам си кой още. В смисъл, твърде е силен. Твърде. Ако го нърфнат като котката, ще стане най-слабия герой в играта. Защото първо, че му се зареждат много бавно ударите. И второ, че ще бие по малко демидж някакво. Той сега бие прекалено. Супер силен е този герой. Вие как мислите, пишете долу в коментарите, ама за мен това е страшен герой. Просто да не ви казвам. Направо не знам, последния от котката. Чай да убиеме тази колета. Нищо. В смисъл, аз не знам как дори мога да и хрумне на Supercell да включат такъв герой. Просто ми кажете. Кажете ми каква е тази измишлотина. Как е? Лари и Лав. Абе, както и да е, нали. В смисъл, този герой не е ли прекалено добър? В смисъл, да, някакво. И то представете си да му сложат и Hypercharge. Това ще е непобедимо. Според мен 100% ще го нърфнат, защото това е мега добър герой. Ама супер мега добър герой. Това е най-добрият в момента герой в играта. И много ме нерви. Защото вече ми се падаше. И това не знам. Допреди малко гледах едни клипчета. Нали. И там го убиват и котката мога да го убие, ама без да си е такова. Като веднага започне играта, тогава трябва да го нападате, защото той като събере пауър кубове и става прекалено си. Той преди това е прекалено силен, нали, ама става още по-силен. И аз мисля, че така, скочите ми, ако искате и 50 котки. Няма грижа. Аз сега по принцип не играя за купи, защото си паза, нали, някакво геройче да е слабо, да си минавам мисиите. Защото, както виждате, няма много герой 50. 50 героя и всичките са ми някакво по 20, по 21, 22, 24, 25, 28 Шели. Някакво. Това е някаква смеска на този герой. Някакво е като Dynamite и като му пуснеш другия герой, стреля, например, като Дарил, нали, Дарил. Ама има един гаджет, дет мога да си смениш това, героите. Мисля, както ти си като Dynamite,
цъкаш този гаджет, ти ставаш, мога да биеш като това. Като Дарио. И се споменя си това. От Лари на Лори, например, нещо такова. Скочихме на това. Чай, какво? То го изпрати там да умира. И то умре. Не знам дали ще стане нещо, ама аз се надявам да го нърфнат, защото иначе трябва само се кемпи. Не че аз повечето време не кемпа, ама трябва прекалено много да се кемпи. Защото това е изключителен сил. Охо! Направо го спуках. Айде, то си отиде на майната си. И сега какво да правим? Това правим. Ека, хоп. Ека, хоп. Не! О, как ми скочи. Иначе хора, аз като си взех котката и супер много и се кефа. Не знам що. Много ми харесва. Гледай какво скинче. То само това ли е скинчето? Не. Аз мога си го взема, ама... Аз не мисля, че имам само това скинче на котка. Майче имаше и друго. Де имам каква оферта. Няма да си я взема. Защото събирам джелове, просто аз не знам защо. Не ми кажа, че верно само това е скина на котката. Какво не ме кефи. Това нормалната си ме кефи повече, така че да си цъкаме с нея, нали? Защото... Аз само очаквам ето тук в този мод да ми падне такъв Лари и Лори. Или там как беше, аз не му знам името. Не знам що. Ма те са, които си го взели, те цъкат да дигат купи с него. Я да го залива някой. Тук няма никой. Джаки с 12 и там. Там. Аз му имам изпречето на котарата. Иначе аз въобще не съм предполагал, че ще включат такъв герой. В смисъл, аз преди малко се замислих и те ако искат да включат герой, дето може да си прави колко си искат двойници. Това е мега тъпото, смисъл. Те още колко героя ще правят? 150, 200, 300, 400. Колко? Те дано на 100 спрат, защото иначе аз може би ще се откажа, защото това, ако някой започне, например, сега да събира героите, той първо не мога ги събере, трябва да даде супер много пари и второ, не мога да ги максне, пак трябва да даде пари. А това е супер много. И то пари трябва да даде, смисъл. Да, спрат на 100 героя, защото не върват на добре нещата. Да изкоча ли на Джаки... Без няма какво да правя. Какво да правя?
Иначе хора, може да пишете долу в коментарите дали новия герой ви кефи или не ви кефи, или ви дразни, или супер много ви дразни, или мен лично супер много ме дразни. Много противен герой. Просто вижте. Просто не знам. Не знам. Нямам думи. Гле. На първи пар бие 840 по 2. И ето му пара. Гледай. Колко бие? 2 пъти по 900. Ето това какво е? Това е мега тъпото. Гледай колко силен човек. Ето му... Не знам просто. Много ме изнервя. Той сега не е чак толкова силен, ама аз например като игра и ми се падна един такъв и той е макснат и взима много повече демидж и ме... Не знам, зависи с какъв герой съм, ме убива супер бързо. Това е мега тъпото. Ай, това втория не е толкова слаб. Това дете се спалва, това не е толкова слабо. Първо, че в смисъл, все едно истински човек, някакво знае как да играе, клъчва, някои неща много тежко ги клъчва, нали, аз съм виждал. Някакво, не знам. Просто пишете долу в коментарите. И да, ай, чао!